без се бавка. Това е, може би, най-лошата ми покупка за последните 6 месеца. Дали не трябваше да взема тази слогата? Ма нямаше да сте толкова яко. Бах, тъпоти. Всеки път сме представени пред такива дилеми, какво да си купим. В този случай също бях представен пред дилема, какво да си купя. Проблемът е, че в България имаш само две неща. Това и еквивалента на Razer. Аз като пусна Synapse, автоматично компютър ми пуска син екран. Така че предпочитах да съм по-сейф и да дам едни... Мисля, че то е... Или 30 или 40 лева отгоре, като цената на този прът, той е телефон, ама без екран. Това нещо, със същите размери и горе до същата тежест. Този прът струва 110 лева и го препоръчвам на всеки един от вас, който... Коста Манец, това съм аз от бъдещето и не го препоръчвам, но изгледайте все пак видеото до края, за да разберете защо. На всеки един от вас, който няма RGB header на дъното, или няма достатъчно RGB хедъри на дъното, пък има мега много RGB в кутията, като нашия случай. И искате да можете да контролирате вашите вентилатори, лампички, LED ленти, стрипове, блокове на процесори и така нататък през някакъв софтуер. Това е именно Smart RGB контролер, който в случая се казва Loop Connect. Мисля, че имах един Loop Connect преди тоя, то е новия вариант, който е... Коста е... То това е EK Loop Connect, няма V2 по кутията, но всъщност е втория вариант, идва с малко повече портове, термопробки и всякакви други хубавинки, които ще разгледаме съвсем след малко. Тия неща навлезнаха съвсем скоро на пазара, именно Smart RGB контролерите, които не са само сплитър на вашия RGB хедър на дъното, т.е. не са само активен сплитър, който позволява да включите повече неща към един RGB хедър на вашето дъно, а са смарт контролери със собствен софтуер, т.е. тук не ползвате дистанционно, не ползвате, как се казаха, штракалки, what the fuck, тия скопчета знаете за какво става въпрос, колега мастер има такива към техните кутии, а ползват специфичен софтуер, направен от компанията производител на продукта. В случая ползваме софтуер на IKEA, ако се вземете на Razer, ще ползвате софтуер на Razer, ако се вземете на Cooler Master, ще ползвате софтуер на Cooler Master. Нали, много ясно. Та, в това, в това видео ще го разгледаме, ще видим какви са му опциите и какво предлага, защо струва толкова много пари и заслужава ли си ви да дадете толкова много пари, а именно 110 лева, горе-долу сега, наизуст ви казвам, за по-голям, как да кажа, или по-индивидуален контрол на вашите RGB компоненти. Ай, я да кажа. След като му направим един шиацу масаж, за да разхлабим опаковката, може да го анбокснем. Като разбира се, имаме един горен леер с обяснение защо трябва да си го купим, защо трябва да дадем къси 110 лева за тази купост. Отваряме го, виждаме един картон с пяна, на която са изобразени всички по-важни функции и портове на самия контролер. Както виждате, той не е много по-малък от моят телефон. Голям е още дето колкото ставяме телефон. Пах, мамо, това как е колко здраве фана. Така, извадихме го, виждате колко е голямо, дебело е. Няма, един пръст, е така, това е най-точната единица за мерене, един пръст, два пръста, три пръста. На пръв поглед виждаме, че имаме 6 фен, нали, слота, т.е. PWM конектори, и имаме 3 слота за термопробки. Какво са термопробките, ще обясним след малко. И имаме USB, което се вързва към вашето дъно, т.е. към вашето интернал USB. Не си мисля, че трябва да вадите кабел, какво се случва оттатък. Не си мисля, че трябва да вадите кабел през вашата кутия, за да го вързвате към IO-портовете на дъното. Не, вързва се интернали. И имаме един Molex конектор, който служи за захранване на самия контролер, тъй като тук, както виждате, както вече, нали, имате 6 вентилатора и потенциално 6 5V RGB-та, от което всяко мисля, че беше рейтнато до 270 диода, ако не се лъжа, но може да греша. Тук имаме нещо, тук имаме друго нещо, тук имаме, това мисля, че трябва да е флоуметър и това трябва да е някакъв друг тип контрол. Нямам никаква представа. Така, оставяме това нещо настрана за момент, за да видим какво има в кутията. Имаме Molex, който се разклонява към 2 сати. Това е много интересно. Тъй като тук имаме доста
как да кажа, неща, които искат ток. Molex по принцип е доста добър вариант, но тъй като от IKEA са преценили, че вие не искате да слагате Molex на вашето захранване само за да може да си подкарвате RGB контролера, са решили вместо това да се захранва от два SATA порта, който не знам дали е по-добър вариант, тъй като ако имате няколко хард диска като мен, може да нямате възможност да си бутате нали, контролера, това ще го разберем след малко дали аз мога или не мога. Виждаме термопробката. Термопробката е това прекрасно нещо, като тази част, главата се слага примерно на вашия процесор, на вашата видеокарта. Тоест, можете да го сложите между блока и самия процесор, за да можете да измервате в реално време колко всъщност грей, или поне колко грей повърхността на процесора, тъй като знаем, че те имат много чипове в тях, всеки чип грей по различен начин, имате хотспотове и така нататък. Абе, много е хубаво, но не е много accurate, ако мога така да кажа. Имаме три такива, за да може да се измерят и колко ви е горещо захранването, ако имате желание. Имаме две лепки, които са с... не знам, просто две лепки, които не са нищо, кое знае какво впечатляващо. И разбира се, USB кабелчето, което ни трябва, за да ползваме софтуера на нашия контролер. Сега, не знам обаче, ако вържим контролера, ще трябва да свалим или софтуера, то автоматично ще свали, тъй като знаем, нас наследат всички от FBR. Така че най-вероятно ще ни го инсталират за нас, тъй като и без това наследа, ще пък да ни направят някоя друга услуга. Имаме 4 болчета, които аз не виждам къде ще ползвам, но самия контролер отзад има... Всъщност мислях, че някои от тези са фалшиви, но това нещо има 8 дупки за болчета, така че можете да го закачите някъде, предполагам на място за SSD. Не съм видял точно какъв е спейсинга, но предполагам, че ще мога да го закачите на място за SSD, ако това е вашето нещо. Доколкото знам, логото на IKEA също свети в RGB. Предположение, че ми е от заден на кутията, не мисля, че ми пука особено. А ако вие си го слагате отпреди, късмет с кейбъл менеджмента, тъй като не виждам как буквално едни 15 кабела ще излизат от него и вие ще ги криете. Но успех, ако сте такъв ентусиаст. Отдолу какво имаме? Нищо нямам. Чакай, това нещо има повече кабели. Какво става тук? Нещо липсва от комплекта. Нещо липсва от комплекта, пичове. Сега, може аз да греша, нямам никаква представа. Но тъй като не получих меню с инструкции, или може да съм го изхвърлил в последствие, моя грешка, ще се поразвам в интернет и ще видя другите кабели, трябват ли, не ли трябват, но сега е време да го инсталирам. Прочетахме почти цялата документация, която може да се намери за този продукт. Тези неща, които ви казахме, че нямаме никаква представа за какво са, за едно от тях още нямаме никаква представа какво е, тъй като нямаше никъде описано в документацията. Exterior порта или EXT ви е за Daisy Chain. Съответно това е, се очаква този продукт да бъде пуснат на пазара, тъй като нито той, нито Full Meter, нито Level Meter от IK са в нали, продажба, поради промяна на снимането на това видео. Ще осъзнаят до Full Meter, предполагам, знаете какво прави, той е специфичен за IK. И на мен беше доста интересен. Всъщност, Flow Meter мисля, че вече е пуснат в приордър на техния сайт, ако не се лъжа. Даже се бях замислил дали да си го купя, само че цената нещо не ми хареса, както и визията, тъй като Flow Meter с мелница вътре ми изглежда доста по-добре, отколкото това нещо, което те са направили. Level Meter също е нещо, което аз също не виждам смисъл от него, тъй като ако нивото във вашата помпа падне до опасни нива, вие така или иначе ще го видите. Иначе той има за цел да следи нивото на течност за вашата система. Както виждате, пичове, успяхме да инсталираме този кълъв в компютъра, както може би някой от вас се досеща това RGB, което има на логото, колкото и да е уникално, нали, фичър, който никой друг RGB контролер няма. При мен изобщо няма да прави никаква разлика, тъй като съм го забутал отзаде, закачил съм го на маунт за SSD, в моя случай дупките не паснаха, най-вероятно в никой случай няма да пасне, но може би да се дължи на факта, че аз имам ръб в гръмите на дупките и сега не съм завил четирите болчета. Не че ако бяха паснали, ще да ги завия, но няма значение. В момента са завити само горните две, следователно това тук може да си хлопа, което по една страна е много добре, тъй като ако не хлопаше, нямаше как да закача тъпия Molex конектор, който IKEA са решили да използват, но в тяхна защита не са имали друг избор, тъй като SATA-та не може да достави такова количество електричество. И overall, бих казал, че всичко като изключим кейбъл менеджмента ми в този компютър е painless. И как да ви кажа, ще трябва да го нагласите така, че всичките RGB-та във вашата кутия, т.е. всички кабели на RGB във вашата кутия, да могат да достигнат до него. В моят случай, моите са много и слагането им ще е мега трудно, но вярвам, че ще успея. Също така за тези от вас, които се питат какво съм ползвал преди,
използвах три етикия щракалки, които идват с вентилаторите на DeepCool, тъй като, както казах в видеото, в което се сгубих компютъра, просто нямах контролер. Също ползвах ето този, това беше контролер, вече само захранващ брик, тъй като нямам никакъв контрол върху него. Също така ползвах още един SATA кабел, който трябваше за захранването на всичките мигалки. Също така, по някаква причина съм имал още 3 SATA data кабели, които нямам никаква идея защо са били там, но вече ги няма. Още мигалки и един сплитър за вентилатори, тъй като, що не, трябва да си има. В момента конфигурацията, която ползвам специално за вързването на вентилаторите, е с 3 сплитъра отново, не с 4, с 3. Като всяка бройка за радиатор, нали, т.е. 3 отгоре, 3 отдолу и тези интейк вентилаторите, които са ми отстрани, са вързани на отделен сплитър, съответно са на отделен PWM хедър на самия контролер, за да мога да я контролирам отделно. RGB-то в случая отново е с 3 сплитъра, т.е. имам още 6 сплитъра, 3 за RGB и 3 за вентилатори, които влизат в по-голям хъб, RGB-то е мазан схема, мазалаки. Но сега следва, шманяк, този сплитър има лампичка, е. Голяма работа! Това не го знаех. Този отгоре няма, той е пезански, но тук долу този също има лампички. Оказва се, че имам повече лампички, не са RGB, само биса, но стават. Така, сега ще вържа всичките RGB-та към контролера. Между другото, ако се питате, няма да ми останат свободни хедъра. Да, няма да ми останат свободни RGB хедъра на този контролер, тъй като имам един RGB хедър за кутията, един за блока, един за помпата и по един за всяка тройка вентилатор. Също искам да кажа, че не съм вързал нито една от термопробките, които идват към този хъб, т.е. към този контролер, тъй като виждате, че положението ми не е много светло в момента. Майнец инсталирахме софтуера на IKEA от техния сайт. Там имаше някакъв сцепен линк измежду много други тикчета, статики и такива други хубавинки. Но overall отворихме го и виждаме homepage. Тук си гледаме статистики. CPU-то трябва да е в някакви градуси. Ясно. Добре. Покажи градусите на... Това не може да не засече градусите на видеокартата. Не може да не засече. RPM-а на помпата. Помпата е на 0. Абе, аз вързах ли помпата? Абе, вързаме помпата, бе, какво ма шашкаш, бе, маняк? Споко вързаме помпата. Споко! Що не учите тогава я пием на помпата? Това е едно помпът на контролера, който мога да че да се върна пак бюрото, да флексим. Валя майката, за какво дай ми 1500 за бюро? Не флексвам с него. Така, помпа по тази програма нямаме, накараме да се качи на бюрото си и да прави някакви тъпоци. А не, пише. Чай сега, пише пъмп 46%, 42%. Тука курвата е баница. Няма никой. Тук може да гледаме статистики в дашборда. Виждаме температурата на процесора, лоуда под който е той, лоуда на видеокартата. Само ще ви покажа какво прави Wallpaper Engine. Опа! Лот няма! 10% надолу, брат! Това е минималната температура, това е средната, това е максималната. Също тук е за видеокартата. RAM памета, usage може да гледаме тук. Това са от термо датчиците, статистиките. Flow-а и левела няма как да ги гледаме, тъй като нямаме... как бяха те? От IKEA. Адоните, така се та. На Configuration вече имаме RGB. Това е най-постния RGB сет, който съм виждал. Имаме Fixed, който е... Това работи ли? Имаме Fixed. Добре, това беше много яко. Което това показва, че оранжево мащо е жълто. Оп, ще го свалим към червено. Да, така ми харесва. Добре. Не мога да разбера, някой, който е ползвал това нещо, да каже, софтуерът щупен ли е?
или ние нещо не правим като хората, сме олигофрени, което също е много вероятно. Имаме Bleeding, което тъй като гледаме един цвят, Така, Bleeding-а ни е един цвят и съответно мога контролирате и скоростта, яркостта. Няма е такова нещо ярко, всичко е на максимум винаги. Имаме... Добре, как това е фейдинг, бе? Добре, фейдинга не е в един цвят, пък бридинга е в един цвят. Добре, това... Това следежда странно. Добре, имаме някакъв мега странен мод. Странен рейнбоу. Добре. Имаме пулс. Което... Също гърнича с епилепсията. Имаме спектрум лейв, което... Виждате какво представлява, смисъл буквално е RGB. Имаме Altering, което... Не знам. Не може ли да Ми... Това е заключено. Тоест, сменя съм между две, които то си бе. Така, имаме Altering и... Не мога правите нищо с него. В смисъл заключение, не пипате цветове, не пипате нищо, освен скоростта. Не пипате скоростта. И последният мод, който е най-така вещ, Candle, който... Мисля... По-добре от статичен мод, при всички положения. Само, че пак би го сложил на оранжево. Добре, как това е оранжево, маняк? Това е жълто. В смисъл... Не знам оранжевото ли ти е вентилатор или не е оранжево, какво се случва... Добре, така не изглежда зле. Индустриал. Като изключим видеокартата, която... Няма как. Шорти, че сме, разберете ме. Обяснете ми как червено и черно прави синьо. Така, също фанкъвър на вентилаторите, къде го... А, ето го, на кулинг, да, ето. Мога да се подправим фанкъвър на вентилаторите. Балансиран, тих и макс спид. Поне това работи, ако не е друго. По принцип, си взех този контролер, за да мога... Не ми се смее. Гей. По принцип, си взех този контролер, за да мога да си контролям RGB-то. И да речем, че имам възможността... Тоест, теоретично имам възможността да го правя. На практика имам някакви 5 ефекта, които те самите не знаят какво трябва да правят. И... Аз исках два цвята. Е то път, как се казва, Altering. Само че между два цвята, които аз да се избирам. Това не се случва. В момент както може да забележите поради факта, че тази тъпотия ми е заключена. Също, нещото, което очаквах е, че когато имате 6 отделни канала и те са написани в менюто на IK като 6 отделни канала, вие получавате контрол върху 6 отделни канала. Това очевидно не е така. Нямам никакъв представа защо, но... Това видео беше много оптимистично. Да, това видео беше много оптимистично, брат. Но ние сме мръсни тъпи кърци. Да си бях взел RGB сплитър, честно. В смисъл, просто да си бях взел RGB сплитър и да си ги бях контролирал дъното. Седваш копче, дед натискаш, сменяш ефект. Да, ама това копче не работи. Това е проблема. Тук е да отправиш копче с мишката. Да не говорим, че... Това просто не искам да го коментирам колко е щупено. Кейбъл менеджмент имаш ли бонус? Да, отървах се от няколко кабела, от кейбъл менеджмент специално. Отървах се от няколко кабела, но... Rainbow Wave, да речем, че... То не е Wave MNX. Ушки ми върти, бе, да я знам. Това е сайклинг. Просто е много бърз, брат, ти мислиш бавно. Ко да направя мая му става? Тако е, разиш. Кутички ми са като, моя си, ще си го ползвам. Или не, ако някой иска да си го купи, 50 лева го дам, честно. Съм не съшугам. Без себавка. Това е, може би, най-лошата ми покупка за последните 6 месеца. Който иска тоя кенев... Дойдох в София да снимам специално. Да. Та пак е. Кажи, дойдох. Да, тоя кенев дойде в София да снима специално, защото бях много ентусиазиран. Но ако някой от вас няма RGB хедър на дъното, иска да се контролява RGB-то до някаква степен, 50 лева му го давам, честно, не се бавам.
пълна комплектовка и гаранцията му е от оня ден. Ако някой има желание, пише долу в коментарите, ще ви го дам за 50 кинта, човек. Еба ти тъпя буклук, честно. Но... Поне контролът има RGB. Да, поне контролът има RGB. Което RGB даже не е адресабл, между другото. Но няма значение. Някой мислиш. Оф, ти какъв си трол. Пичове, не винаги печелим в този живот. Трябва да се научим да губим. Не може просто някой път правим необмислени решения. Аз най-често правя такива решения, но това определено беше най-лошото решение за близките 6 месеца. Е то пробит контролер. Благодаря, че гледах това видео, като е харесало, може да дадете лайк. Надявам се, че ви е било полезно да знаете какво да не си купувате за 110 лева. Я виж колко струва. Толкова е, бе, мен. Какво става с клавиатурата ми, бе? Пичове, не знам дали можете да видите как ми е бъгнала клавиатурата. Това няма никаква идея откъде е. Да ти забил софтуерата курсия. Та съм го изключил по принцип, чакай. А, не, сега тропам на главата. Нема някаква клавиатурата? Ага, ясно, добре. Значи и това софтуер забе. Значи вече RGB само от дистанционно. Аз ти казвам, за 5 лея, много добро. Ще си изкорме... Ще си изкорме LED-тата на дъното и на рамта и ще ги контролим с дистанционно. Майка ти изтръпнала. Така, Толкенев е 55... Толкенев е 55 евро. 110 лея. За 110 лея ви получавате... Общо след това, моите всичките хъбове, които бяха в компютъра, общо не струваха 20 лева. Срещу 110 лева, вие получавате същото нещо, ама не работещо. И ти гледаш по-добре, защото всичко беше отделно. Не мога, смисъл, бахте буклук. Искам някоя фирма да направи някакъв RGB софтуер, който да стандартизира и който най-малкото да работи. Искам да работи, нищо повече. Даже само да работи. Даже да поправите. Да работи. Дрекът на клавиатурите. Дрекът на Corsair софтуера. Да не говорим, че не му стигна и тока на това кенеф, защото не съм си вързал RGB-то на кутията. Ще ви кажа защо. Защото като го вържа, то не свети. Защо? Защото явно му е трудно да подкара 9 вентилатора, един блок и една помпа. 120 вата, май аз, май някакъв, разбираш ли? Знаеш кога? Абсолютно не е worth it покупка. Казвам ви го, не си го купувайте. Но, пак казвам, ако това видео ви е било полезно, пичове, за да разберете какво да не си купувате, отдавайте ни лайк, ако не мога да давате ни дислайк, може да ни последвате във всички социални мрежи, за да следите нашите провали и харчове на пари, разхищения, загуба на време и така нататък. Също може да се абонирате за канала с... Да няма комитират салфетките. Да, да. Това ти го оставя тук между другото. Ядахме, не до друго. Между другото, тази също не съм се доявал пържолата, ако някой се интересува. Аз не знам, това пилешка пържола ли? Що, на кой лъвко? Минам, пилешка пържола. Добре. Ако беше свинско, чак се изненава. Но пък го взе от фантастико, така че нямаше да се изненава. Да, може да коментирате салфетките, тук имам спрей за стъкло, ако ви се коментират още някакви други тъпоти. Нищо, че не съм си бърсал стъклото, то седи тук само за да напомня, че трябва да го направя в даден момент от моя живот. Ти пожелаеш, може. Ако пожелаеш, може и да стане, да. Но, благодаря, че гледах това видео, пичове, аз бях Ванк от Цвета План. Чао, чао. Бах ти спрелия софтуер, май. Бах ти спрелия софтуер. Спрели, кой?